Дайте по начина на водене. Уважаеми колеги, нямаше да взема думата, но след като вече се водят дебати близо 2 часа, господин Добрев, чувствам лично така задължение да се обърна към вас, защото може би бях първият човек, който извънна по телефона и казах, че изгаряте в политиката. И то изгаряте, защото вашите лидери днес те употребиха. Ти си употребен. Защо, колеги? Употребен си поради три причини. Първото, което днес стана ясно, че днес стана ясно, че има сливане на партията с държавата. Единственият проблем, който днес става ясно тук. Вторият проблем, който днес излиза наясно и е като трябва да бъде като обица на всички политици, е, че при управлението на всички институции ние трябва да спазваме закона. Върховенството на закона. Затова, че всички политици не ги спазваме, господин Добрев, ти за това беше употребен. И третия проблем, който възникна, колеги. Третия проблем е разпределението. Става въпрос за разпределението на порциите. Именно за тези порции, които вие разпределяте в момента, и то във всички етажи на институциите, като почнете от Силистра да стигнете до Кърджали. Господин Добрев, днес с подаването на оставката ви, вие не решавате проблема нито сливането на партията с държавата, не решавате проблема нито с неспазването на закона. Затова вашето подаване на оставката не разрешава и вашия проблем. Но, както казват големите политици, и оставането ви в политиката не решава тези проблеми, за които ви казах. Благодаря ви, господин Аталай. Благодаря ви. Нека пред